Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин се маскира. Автор Полет Буржуа, илюстрации Бренда Кларк. Ако приказката ви харесва, абонирайте се за канала, харесайте видеото и споделете с приятели. Костенурчето Франклин можеше да брои от 1 до 10 и обратно от 10 до 1. Знаеше кои са дните на седмицата, знаеше месеците и годишните сезони, можеше да изреди празниците през годината. Днес беше 31 октомври и също беше празник. Хелоуин, любимият празник на Франклин. Костенурчето не можеше да си намери място. Нямаше търпение да дочака вечерния маскарад. Франклин и приятелите му от няколко седмици говориха само за Хелоуин. Голямият нощен маскарад щеше да е много весел, с различни игри и много състезания с награди. Щеше да има дори парад. Най-интересна ще е къщата на призраците. Какво ли ще има в нея? Сигурно прилепи и паяци, каза Франклин. И скелети, добави бобърчето. Зайко трепна. Сестра ми каза, че миналата година е видяла там истински призрак, шепна той. Глупости, зайко. Прекъсна го присмехулно бобърчето. Няма истински призраци. Приятелите на Франклин се готваха трескаво за състезанието за карнавални костюми. Те отдавна знаеха как ще се маскират, само Франклин все още нямаше никаква идея. Той прерови съндъка с маскировъчни костюми от предишните години, изпробва всичко, но не хареса нищо. Какво да прави? Бобърчето Боби и гъсочето Гери не казваха как ще се маскират. Това е тайна, подсмихваха се те. Ще трябва да ни познаете. Лиско също не издаваше какъв ще е костюмът му. Ще бъда нещо ужасно, нещо много страшно. Тогава и Франклин реши да се маскира като нещо много страшно, ужасно и кошмарно. Той прави костюма си повече от час и щом го завърши, реши да го изпробва. Облече го, промъкна се тихо зад гърба на баща си и го потупа по рамото. Стой, не мърдай, хванахте! Или ще ти направя номер, или ще ми плати със сладкиши. Ау, колко си страшен, заекна татко Костенурче. Кой си ти? Аз съм чудовището Франклинщайн, отвърна Франклин. Гласът му беше таинствен, вледеняващ и всяваше ужас. Истинско кошмарно чудовище. Докато вървеше към площада, където щеше да се проведе маскарада, Франклин се опитваше да познае кои са маскираните, които срещаше по улиците. Добре, че няма да търся поне мечето Рошко, каза си Костенурчето. Рошко винаги се маскира като призрак и веднага ще го позная. Най-после обявиха началото на карнавалното шествие и състезанието за най-добър костюм. Докато участниците се подреждаха, Франклин се опита да познае приятелите си. Стори му се, че разпозна бобърчето Боби и гъсочето Гери, но не виждаше лисичето Лиско. Лиско се беше маскирал така, че беше станал неузнаваем. Карнавалното шествие мина 2 пъти пред журито. Франклин гледаше страшно, мъжеше със страшен дрезгав глас и получи награда за най-страшно зелено чудовище. След състезанието дойде ред да влязат в къщата на призраците. Ти си пръв, каза бобърчето и побутна Франклин към вратата. Тя изкърца и се отвори, задрънкаха вериги, затракаха кости, чуха се стонове, някой изплака. Франклин пристъпи под краката му нещо и схощя. От тъмното внезапно изникна голяма космата ръка и се протегна към Костенурчето. Той усети как сърчицето му затупа бързо, но преди да изпищи, блесна светлина. Измамихте, извика господин Картичко. На страха очите са големи. Ето какво те изплаши. Франклин се огледа, после се разсмя. Косматата ръка беше бърсалка за пот. Ето ти награда за това, че се осмели да влезеш в къщата на призраците, каза господин Картичко. Някои не са толкова смели.
Преди тебе тук влезе един призрак и толкова се изплаши, че веднага излетя. Как така излетя? Очуди се Франклин. Призракът е мечето Рошко. Мечето Рошко не може да лети. Не беше мечето Рошко, поклати глава Чичо Картичко. Рошко си е вкъщи. Не може да излиза, защото е настинал и има ужасна хрема. Но ако не е бил Рошко, кой тогава е бил този призрак? Потръпна Франклин и изтича при приятелите си, които чакаха своя ред, за да влязат в къщата на призраците. Толкова ли е страшно? Попита Лиско. Изглежда така, сякаш си видял призрак. Може да съм видял, каза Франклин и разказа за призрака от къщата на призраците. Искаш да кажеш, че мечето Рошко не е било тук и призракът не е бил Рошко, така ли? Аха, кимна Франклин, така. И тогава на тях прелетя огромен призрак. Той се спусна над главите им и страховито изпищя. У-у-у-у-у! Истински призрак! Подскочи гъсочето Гери. Бягайте! Зайко изпищя и пръв хукна да бяга. Франклин се втурна след останалите, но видя едно перо, което кръжеше във въздуха и бавно се спускаше към земята. Перото му се стори познато. Спрете! Мисля, че вече знам кой е призракът, извика костенурчето и показа перото. Това перо е на господин Бухъл. Дори Зайко се смя, когато разбра какъв номер им е направил техният учител. Голямо, бяло, пищи и лети. Що е то? Попита Зайко. Господин Бухъл, завикаха всички. До края на вечерта всички торбички се напълниха с лакомство. Горкият Трошко, въздъхна бобърчето. Той си няма никакви хелоуински лакомства. Да му дадем от нашите, предложи Франклин. Приятелите се съгласиха всички до един. Всеки сложи по малко от своите лакомства в една торбичка. После отидоха до къщата на мечето Рошко, оставиха торбичката на стъпалата пред входа, позвъниха и бързо изчезнаха. Някой хем ми прави номер, хем ме черпи. Зная кой е, се смя се Рошко. По пътя към вкъщи Франклин надникна своята торбичка с лакомство. О, Франклин, ахна майка му, колко много сладкиши си събрал. Ще ти стигнат до следващия Хелоуин. Едва ли, въздъхна Франклин и изяда една орехова корабийка и една меденка. Бяха много вкусни и той се надяваше да му стигнат поне до края на седмицата.